Обичаш да пазаруваш онлайн, но често попадаш на най-добрите цени и намаления само в американски сайтове. Да поръчаш или да не поръчаш? Това е въпросът. Нещо винаги те спира. Съмнителни сайтове, ненужно оскъпяване, митници и бюрокрация. А дали ще пристигне? Рискове, които не искаш да поемаш и не трябва. Запознай се с YouShopper. Ние ще бъдем с теб от поръчката до доставката. Забрави за пречките и пробвай в 3 лесни стъпки. Избери желания продукт от всеки един онлайн магазин в САЩ. Копирай уеб адресът му и го добави в пазарната количка на YouShopper. И ни прати запитване за оферта или поръчай директно. Та-дам! За да те улесни дори повече, YouShopper предлага различни начини на заплащане. Просто избери най-удобния за теб. Също така ще можеш да следиш прогреса на доставката, а нашият уникален и сигурен метод ще ти спести до 50% от разходите за нея. И като твой доверен партньор, ние поемаме отговорността за освобождаване от митница, а също и обезпечаваме при загубена или повредена стока. Ти само трябва да я получиш на избраният от теб адрес. Направи своята поръчка и ти. Започни сега на youshopper.com.